Православното филмово творчество на журналистът Ангел Бончев като цяло и конкретно филмът Светителят хирург, посветен на личността и изповедническият подвиг на дивният чудотворец свети архиепископ Лука Симфероповски, заслужава дълбоко уважение и признателност. Много трудно се създава добър православен филм, а още по-трудно е да се представи и достигне този филм до реалният зрител. А още по-трудно и сложно е да бъде възприят този филм от хората, които са погълнати от ежедневната суета. В суетата се дезориентира човешката личност, защото в нея доминираща се оказва не високата идея или идеал, а ежедневната грижа за най-простите и насъщните неща. Без тези грижи, разбира се, също не би съществувал човешкия живот. Но когато се окаже, че това е единствената грижа и няма доминираща идея в човешкия живот, тогава последствията са много тежки. От това следва деградация на личността, а деградиращата личност лече след себе си се и деградация на обществото. И ние знаем, че всички исторически, социални и политически катаклизми са вследствие нравственото състояние на личността и обществото. Ето защо това богоугодно дело, в което господин Ангел Бончев е вложил труда си, таланта си, усилията си и е отразил чистата православна вяра, създаването на православен филм, е много важно за духовната просвета и нравственото издигане на народа ни. Вероятно специалистите в областта на кинематографията добре знаят, че световните филмови фестивали и конкурси не просто избират по-доброто – но те стандартизират идея и образ. И ако един или друг филм бъде избран и класиран на престижен филмов фестивал, то множество хора започват да подражават на този модел. И не защото този модел заслужава подражание поради своите художествени или идейни качества, а само поради това, че този филм, класиран на киноконкурс, събира повече пари на киноразпространителите. И често се оказва, че героите в него съвсем не са образци на високи идеи или образци на силата на човешкия дух. А нещо друго, което лежи в основата на съвременните филми, се оказва причина за неговата класация и така се авторитизира и стандартизира образец, който не заслужава това да бъде водещ и да увлича след себе си другите. Вероятно, филмът на Ангел Бончев, светителят хирург, никога няма да получи награда на престижен светски филмов конкурс, защото критерият там е друг. Но много по-важно е, че този филм получава духовната награда на признанието и благодарността на православните християни. В някакъв смисъл този филм застава срещу течението. Има великите дела, някога са се извършвали по течението? Анима човешката личност се възвишава, когато върви надолу по течението? Когато се изкачваме към върха на планината, ние се доближаваме до небето, до звездите. Но да се изкачваме нагоре в планината, особено ако е стръмно, е трудно. Колко по-лесно е да слизаме надолу. Моля Бога да дари на господин Ангел Бончев благодатни сили и благословени успехи за да продължи да помага чрез православното филмово творчество на всички нас да вървим неотклонно към небето по пътя на вярата и християнската добродетел.